Това ще умреш. Не, сега имаме добър Не, бе, уинрейт. Никола, бе, слаб ли си, ще умреш, бе? Да, брах. Бат, ти... Не, ако правим ретърн офлейн звънката, ще печелим много. По 80% от. Radiant's bottom tower. Мисля, те на трипл лейн не можах да ни бият с 2 стъна и войд, така че... При нас като играх с Ларк, точно това ми трябваше някой сменни, ако ги бихме. Не щяхме да ги бием. Ето вие загубихте горе-долу. Да, GG. Кой има още? Не, просто той играе low priority 30 000 игри, защото ни спря нета, той тогава падна в low priority, са пак е low priority. Мисля, че винаги като става въпрос за Никола, винаги е в low priority. Смисъл. Има нещо такова. Бъдеш не съм чул нещо да. Так. Dire's top tower is under attack. Holy shit! Double kill. Radiant's middle tower is under attack. Аз май не оцелях този файт или... Double kill. I till the soil of your flesh. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen. Лати, чай, яденето се стопли просто. То шейкъра ме блокна с Фишър, да кажа, и ванката ме дръпна, то примерно с това Фишър чакаха 8 минути да ме заклещат така, разбираш нещо. То са... Radiant's top tower is under attack. MLG, почна му. Върпваш и дръпваш краси, нали?